Здравей! Днес ще ти покажем как можеш да вземеш лизинг за автомобил от uplease.bg. Когато влезеш на сайта Uplease, на първата страница ще видиш калкулатора, чрез който можеш да изчислиш приблизително колко може да плащаш като месечна вноска за автомобил. Избираш нов или употребяван такъв, след което въвеждаш цената му с ДДС, избираш срок на лизинга, процент на първоначална вноска, която си готов да заплатиш и остатъчната стойност. След като въведеш необходимата информация, кликваш на бутона "Кандидатствай". Може да кандидатстваш за лизинг от Uplease за конкретен автомобил или дори ако все още нямаш ясна представа за такъв, но искаш да провериш възможностите си за лизинг. Ако вече знаеш модела на автомобила, пълни необходимата информация за него. След което преминаваш към кратък въпросник, в който споделяш повече информация за твоето финансово състояние, за да можем да ти предложим справедлива лихва. В следващата стъпка преглеждаш цялата оферта за лизинга и всички съпътстващи разходи към нея и всичко, което ти е необходимо. В последната стъпка въвеждаш своите имена, адрес и мобилен номер, на който ще получиш SMS съобщение, в което трябва да заснемеш документ за самоличност. Ако нямаш регистрация в приложението на Евротръст, ще трябва да потвърдиш основно своята самоличност. Този процес се нарича KYC и е изцяло в твоя защита и цели да избегне измами от други лица. Ако вече имаш регистрация в Евротръст, няма да е необходимо да преминаваш този процес. И готово! Заявката за лизинг е успешно направена. В рамките на деня ще получиш обаждане от наш служител с отговор на твоята заявка за лизинг.